Кметът на Добрич Детелина Николова откри двете ремонтирани отделения – акушеро-гинекологичното и това за новородени в многопрофилната болница за активно лечение. Божи и господа, драги гости, днес имаме удоволствието да бъдем заедно при откриване на модернизираните и обновени акушеро-гинекологично отделение и отделението за новородени деца в нашата многопрофилна болница за активно лечение на територията на община град Добрич и на територията на област Добрич. Болницата, с която се гордеят всички добричли, е най-голямото болнично заведение и предоставя услуги за населението не само на територията на областта за нашите 8 общини, а и за всички онези, които намирайки се на нейна територия, имат необходимост от това. Обновените отделения, които заедно ще открием днес, са свързани с новия живот, с младите хора, с семействата, които очакват рожбите си. Тоест, те са неотделима част от нашия житейски път, а и от развитието, бих казала, на всички общини. Нашите усилия да включим този първи етап от целия си годишен инвестиционен план, който надхвърля 700 000 лева, отбелязваме днес. Този първи етап включва подкрепата за детското и майчино здравеопазване като приоритет на държавата и като смисъл на живота. Усилията ни включваха битово реновиране на наличния сграден фонд, както и апаратно обновление. Беше направена демонстрация на новозакупена апаратура, стационарна цифрова ехографска система и инкубатори за интензивни грижи. Разполага с цветен доплер, 3-4 дни има, да, абсолютно. Затова казвам, че е от сравнително висок клас. Специално от тази фирма е един от най-високите им класове на производство като апаратура. Общата стойност на инвестицията в подкрепа на майчиното и детско здравеопазване е в размер на 206 311 лева, от които 163 757 лева са от Министерство на здравеопазването, а останалите – собствени средства. Акушеро-гинекологичното отделение разполага с 30 легла, от които 15 за родилен сектор. В него работят 12 лекари и 24 акушерки. Годишно през родилния сектор медицински грижи за раждане получават около 1300 пациенти. От началото на годината до края на август са преминали 744 родилки. Отделението за новородени деца разполага с 25 легла, от които 5 интензивни. В него работят 7 лекари и 14 акушерки и медицински сестри. Годишно медицински грижи получават 1400 пациенти. От началото на годината до края на август са преминали 750 новородени, от които 89 са ниско тегло. Процентът на недоносените деца, 11, е сравним с средния процент за страната. Те се нуждаят от специализирана апаратура и интензивни грижи. Днес беше и открита паметна плоча на доктор Андрея Гредел в фоайето на хирургичния корпус. Като ръководител и като основен двигател и организатор на уникалното дружество за болнично партньорство Шафхаузен Добрич, той получи не само любовта и признателността на хората от нашия град и региона, но и голямото признание на България. Всички вие си спомняте във времето назад, че той е носител на орден Мадърски кон. Няма как да ни е лесно да видим себе си и света около нас през неговите очи, защото истина е, че той стоеше малко на по-високо стъпало в стълбата.